Гледайте, какви окопи направо. Сега тук трябва да по корем да се минават. По корем във водата. Мама му стара! Какво става тук? Изненада беше, изненада. Това беше изненада. Това беше изненада. Абе, нашляпахме като жабите на си цирк. Трябва някой да прокара път. Това са урли, штърки ли такива? Штърки лови урли? Штърки! Това са штърки лови урли, такъв тип. Специална порода штърки лови урли. Гледай, гледай как штъркуват тук и с окопите. И си помагат, бе, гледай. Аз реших, че ще се дърпа с въжето. Добре, добре. Това е само за калната загребка.